силни сторони и слаби. Ние сме доволни и продължаваме наш път нагоре. Сплоти ли ви това напрежение, което се получи на трибуните? Усетихте ли го така като отдели в мнение за отбора? Понякога случай така. Кога има напрежение, има жестка борба, но това е футбол и аз мога да разбрах те фанове, кои за тях е Марек ихни клуб, отбор, който те обичат. Но нормално, няма. Треньорът на Марек ви определи като един от най-добрите отбори в групата. Целите какви са ви? Влизане в първа лига? Ние вече говорили за тези неща. Имаме цел да влизаме в група. Но, как говорих преди, при последния матч, в България никой не очаква от нас нагоре, но малко по малко ние показваме футбол, играем футбол и искаме да влизат в група. Имаме цел. Въпреки че отбора на Марек е абсолютно нов отбор, знаете, няма нищо общо с миналогодишният Марек. Кое е ахилеса точно в играта, което вие нацелихте ваксата, за да победите този отбор на Бончо, макар и почти нов отбор на Марек? Не, но те имат добри играчи индивидуални. Той 10-ти номер е в средата. Има индивидуални качества, но може как отбор нямат нещо много игр заедно, да. Можете и нов отбор и те трябва малко още матчове за опит и за спечелени матчи. Между другото, има една много специфична агресия във вашия отбор. Агресия? Откъде идва тази агресия? Добра в играта? Пресиране по целия терен? Искаме да играем в футбол. Това е задача от главния треньор. Той обича този футбол. Ако не играем агресивно, ако не пресираме, ако не искаме да вкарат, няма така. Защото в Б група има много отбора, които играят на Хикс. Така, не е хубав футбол, може да казвам. Но ако искаме да влизат нагоре, трябва да променят нещо. Между другото, Петър Колев, треньор на домакините, каза, че сте най-добрият отбор в групата. Аз ви казвам, че вие наистина ще сте първи, ако продължавате в същия дух, защото наистина е много здрав отбор и с такава игра, с такава организация ще успеете. Благодаря много. Всичко да е хубаво.